Историята на трамвай номер 23. Линията е открита на 17 февруари 2010 година с маршрут от булевард Искърско шосе до ЖК Дружба. 5 месеца след откриването на линията тя вече е с нов маршрут от ЖК Гео Милев до ЖК Дружба. На 18 октомври 2010 година линията е с маршрут от Младежкия театър до ЖК Дружба. Линията е съкратена още веднъж и днес е с маршрут от улица Обиколно до ЖК Гео Милев. Линията е обслужена от трамвайно депо Искър. Подвижен състав Дювак GT8. Линията държи рекорда за най-кратък маршрут. Този рекорд се дължи на трамваите, които обслужват линията. 60 годишни дювази. От тях има само 5 останали и затова линията не може да бъде удължена. Тогава защо не ги заменят с Татри, се питате? Ами заради обръщалото при улица Обиколна. За да обърне трябва пендел, трамвай с 2 кабини. Ами това беше за днес.